Здравейте! Казвам се Емануил Трейман, а това е Пластове. Лекция, по която работя от известно време в опитите си да си обясня кои са онези пластове или елементи, които съставят една въздействаща, успешна, устойчива на времето, интересна фотография. Това са теми, върху които разсъждавам от много време и ще се опитам в това видео да ви представя отговорите, до които съм стигнал. Много ми се иска това да не е просто лекция, да е покана за диалог. Но тъй като е запис и няма как да се включите директно в този диалог, ще се радвам да го направите в коментарите под видеото. Като за начало, все пак ще се представя малко по-подробно кой съм аз и защо може би в тези разсъждения има резон. Както казах, се казвам Емануил Трейман и се занимавам с фотография повече от 20 години, като вече 15 години се занимавам с организация на всевъзможни фотографски събития, изложби, фестивали, конкурси, пътувания, пленери, workshopи, обучения, курсове а, и какво ли още не. Сега ще ви се представя на фона на едно видео от филма Американски прелести. Не случайно ще видите след малко защо. Но фотографията, освен всичко друго, за мен е някаква даденост. Даденост, защото моето семейство е такова. Баща ми се занимава с фотография, дядо ми, на който съм кръстил, се е занимавал с фотография, чичо ми се занимава с фотография. И аз от много малък съм в една среда на фотография, въпреки че никога не ме е интересувала, до момента, в който събитието фотовакансия, което е оформило така част от израстването ми ме е срещнало с много хора, трябваше да спре да съществува и всъщност тогава влезнах точно в този път на организация на събития и започнах да си задавам въпроса защо хората снимат, какво ги вълнува, какво искат да научат, какво показват в фотографията и много други такива неща. Моят опит има тази специфика, че ме е срещнал с стотици, дори хиляди фотографии. И това ми дава поглед както върху моят път, който съм изминал, така и върху мислите, разсъжденията, изводите на много други фотографии. Това видео, което сега изгледахме и този отказ от американски прелести, а, е така една препратка към една стилна снимка, шеговито, с която да ви се представя. 2020 година, COVID, виждате български прелести, но това е така малко за разведряване в началото, а сега темата, а тя е именно пластовете. Когато погледнем една фотография, на първо четене тя е двоизмерна. Едно плоско изображение, което би трябвало да представя нещата такива каквито са. Нали, една от основните характеристики и достоинства на фотографията е, че тя е а, реалистична, че тя показва това, което е пред камерата. Само, че, както се оказва, това крие зад себе си много пластове и нещата не са толкова прости. Чудих се как да започна в тази лекция и ще започна с един въпрос. Въпросът е какво виждам? Какво виждам, когато гледам една фотография? Какво виждам, когато съм навън с фотоапарата? Ще се обърна към един цитат, който е много известен и вече клиширан до някъде от Ансел Адамс. И то е: не правиш снимката само с фотоапарата си, влагаш в нея всички снимки, които си виждал, всички книги, които си чел, музиката, която си слушал и всички хора, които си обичал. И бих добавил, че също важи и за начина, по който възприемаме фотографията. Ние не възприемаме просто един образ, а влагаме в това, което възприемаме, всички тези неща. Това прави фотографията и общуването с нея наистина многопластово. И именно за тези пластове ще ви говоря сега. Питал съм се да ги определя и да ги подредя, но за да илюстрирам тази многопластовост, искам да си поговорим малко за тази картина. Това много знаково, известно и а, така
емблематично произведение на изкуството. Повечето от вас се надявам, че го познават, но ако не го познавате, това е Черният квадрат на Казимир Малевич, която е наистина една от най-значимите картини в историята на изкуството. И сега, ако погледнем обективно, а, така, какво, как може тая картина въобще да е известна? Нали, това е един черен квадрат, който всеки, ама абсолютно всеки може да нарисува. И на пръв поглед, като го погледнем, то е черен квадрат. И то няма как да бъде нещо по-сложно от черен квадрат. И въпреки това, това наистина е едно от най-значимите произведения в света на изкуството, което е променило в голяма степен и неговата посока на развитие и е определило много процеси след това. И ако ние не знаем историята на тази картина, това би ни се сторило абсурдно. Ето тук вече започваме да навлизаме в пластовете. Нали, първият пласт е това, което виждаме. След това има контекст, има идея, има а, техника, има много неща в тази картина. За да ви дам малко контекст, ако не го знаете, но в Съветския съюз това действието се развива в 1915 година. Се появява това движение на художници, които заявяват, че вече живописта няма нужда от детайлност, няма нужда от да навлиза в такава степен в буквалността на образите наоколо. Че всички форми могат да се опростят, че нещата вече могат да се представят много по-схематично и много по-важно е какви са идеите. Те правят една изложба, която изглежда горе-долу така, такъв тип произведения. Виждате, всичко са абстрактни форми, черни квадрати, черни кръстове, така нататък, но конкретно този черен квадрат е сложен при всяко експониране на изложбата в източния ъгъл на стаята горе. Това в православната култура, особено руската, е мястото, където се слагат иконите. И всъщност тази картина разбумва много обществото, защото хората са поканени на една модерна изложба с заявката за високо изкуство, където виждат тези формички. И в ъгъла, който представя духовността и връзката с Бога и въобще отношението към тези теми, е поставен един черен квадрат. И честно казано, като се готвих за тази лекция, така се отворих да си припомня историята на черния квадрат. Има стотици статии на всякакви изкуствоведи, културолози, дебати по-стари, по-нови, които обсъждат влиянието на тая картина. Самия Казимир Мелевич, който много ми хареса на мен, казва, нали, да, че е имал тази идея, обаче никога не е предполагал какъв ефект ще има тази картина. Но с нея той и едно поколение артисти задават една нова посока на изкуството. Посока към идеите, посока към абстрактността, посока към това да се налагат и да а, имаш идея и за контекста, и за времето, и за много неща, за да разбереш едно изкуство. И с фотографите е така. Първоначално може да видим нещо простичко, което под себе си да крие много пластове, или пък обратното. Също друг любопитен факт е, после при изследване на тази картина се оказва, че самата боя е наложена на пластове върху други изображения, които са скрити отдолу. Тоест, самата медия, върху която представя, също крие история. Дали самия автор е вложил всичко това в тази картина в началото, е въпрос. Но после е много интересно как публиката, критиката и така нататък също възприема. И в историята на изкуството има много такива примери. Нали? Много модерният пример с банана лепнат на стената, който стана някакъв хит и обект на обсъждане. Да, един банан лепнат на стената не е изкуство, нали? Не е... Но в правилния контекст, с правилното послание, с правилната идея, то става обект на
провокация, на скандал, на разговор, на дебат, на нещо сложно. Но този черен квадрат е просто илюстрация за много от пластовете, за които можем да си говорим днес. И ще ви разкажа и една история, която също така много ме озадачи. Тя се случва 2011 година. Това за мен е горе-долу началото в опита ми да съм замесен в организацията на най-различни събития. Тогава правихме Месец на фотографията, една инициатива на Национално сдружение Фотографска академия Янка Кючева, което продължава и до днес, даже а, всеки юни. И в този месец на фотографията организирахме много изложби. Нали, след първото издание, което беше в една галерия, вече 2011, второто издание, успяхме да организираме страшно много локации, на които да има фотография, много изложби, събития, лекции. А, Пуснахме отворена покана към международни автори, дойдоха чужди автори, най-различни. Въобще си стана едно събитие, което беше събитие и за цялата фотографска общност, защото през 2011 година не беше като сега. Сега може да видите много фотографски изложби на много различни места. Някакси фотографията стана и е част от културния живот все по-активен. Но тогава много трудно се показваше фотография. Нямаше и такива форуми, толкова много. В София нямаше нито един по-активен. И действието се развива на откриването на една конкретна изложба. Изложбата се казваше Номади на фотографката Станислава Георгиева, която е българска авторка, която живее и работи в Нью Йорк. Завършила бакалавърска степен по изящни изкуства със специалност фотография в School of Visual Arts, Нью Йорк. Има вече няколко сериозни проекта за гърба си и с този конкретен проект е публикувана в много престижното списание Фотовизура, както и печели наградата New York Photo Award за най-добър проект в студентска категория. Защо го казвам това? Защото това е контекста, с който тази изложба идва при нас. Тоест, това е един проект, който в един друг свят е получил доста сериозно признание. И изложбата се открива, идва целокупната фотографска общност в София и настава скандал. Ама скандал, хората така в настроение, леко част от тях и подпинали на градус, почват да защитават тезата, че това не е фотография, която заслужава да бъде в галерия, да бъде показвана, да бъде демонстрирана. Това ли е нивото на един месец на фотографията? За това ли застава фотографска академия? И градуса наистина много се нажежи, даже почти се стигна до физическа саморазправа, за да се обясни, че това не е фотография. Защото ето и две от снимките, само за да придобиете представа. Виждате снимки, които нито блестят с някаква, кой знае каква композиция, супер светлина или много ефектни цветове или супер така привлекателен сюжет или решаващ момент. Нищо от тия класически неща, които сме свикнали да си казваме като критерии за някаква оценка, ги няма тук. И фотографите бяха бесни, много от тях, което беше изумително. Всъщност проектът е доста интересен, защото Номади е проект, в който Станислава заснема ергени от Балканите, които живеят в Нью Йорк и ги снима в техните квартири, в контекста на тяхното ежедневие, масите, където ядат. Така и това върви заедно с едни интервюта с с нейните модели, в които те разказват историята си, как са попаднали, как живеят, какви са предизвикателствата им. Всъщност, ако човек седне да го прочете цялото това нещо, този проект разказва една доста интересна история. Показва една част от социума, обществото, младите хора, живота, предизвикателствата. И нали, тук в него са скрити много пластове отвън
отвъд качеството на отделната картинка. И това е още една такава илюстрация от а, личния ми опит, в който за първи път ме накара да се замисля, гледай колко е интересно. Какво влага автора, какво разчита публиката, как понякога е нужно да се обясни на публиката какво да гледа, защо това е важно, всъщност трябва ли да се прави. И много, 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 много въпроси, които в последствие получаваха различни отговори в времето. И така, ако трябва да почнем да определяме тези пластове, да, и на повърхността бих сложил техника и визия. Сега, като говоря за пластове, имайте предвид, че не си го представите, нали, това е едно върху друго и те са непрозрачни неща, които едното не мога да го видиш през другото. Аз си го представям по-скоро като някакви прозрачни фолия, които като се насложат, се получава симбиозата, която прави изображението. Та, един от тези пластове са техниката и визията. Това е познанието за визуалния език, познанието на автора, познанието на зрителя. И истината е, че има правила, които ако човек ги разбира като визуален артист или фотограф, той може да влияе на публиката. Нали? Ако разбира как работи светлината, ако разбира как работят композиционните правила, как да борави с цветовете, той може целенасочено да насочи вниманието на зрителя към една или друга част на кадъра, да вложи послание, да го въвлече по начин, по който самия автор иска. Нали, дори и да не го прави, всяка снимка така или иначе борави с тези правила. И чисто на едно ниво имаме техника и визия. И кадри, които са идеални, нали, на това ниво. Чудих се какви да извадя, но нали, всички сте виждали такива красиви пейзажи, страхотни портрети, които следват всичките тези правила. Тези конкретно снимки са на Питър Лик, който също така не случайно съм подбрал. Той беше излезна така един скандал покрай него, защото в един момент се обяви като най-скъпо продадената фотография в света, една от неговите фотографии, подобна на тази. Казваше се Ghost, призрак, където този пясък образуваше една фигура, приличаща на човешка. Беше в черно-бял и беше продадена за 6,5 милиона долара, което после се развенча. Оказа се, че е данъчна измама и въобще, нали, вече не фигурира в списъка на най-скъпо продадените фотографии. Но независимо от това, Питър Лик има мрежа от галерии из Щатите и продава тези красиви пейзажи много успешно и те наистина са въздействащи според мен. Тоест, когато човек ги погледне, си казва, еха, красиво. А, нали, вижте колко неща фотографски има в тях. И цветове, и обработка, и скорост, и играта, и добре построено изображение. И на пласта техника и визия, според мен, той работи чудесно. Въпросът е дали ни казва нещо повече от красиво е. И сега сложил са само две такива снимки, само негови снимки, но мисля, че всеки може да се сети за подобни фотографии, които просто като му попаднат пред очите и те много бързо и лесно ти казват вау, грабвате за части от секундата и задържат вниманието ти, може би също толкова дълго, защото поне моят опит показва, че като видиш 1 милион такива снимки, което в днешно време не е много трудно, или подобни, ми, поне на мен те спират да ми бъдат интересни. Нали, красиви пейзажи, красиви портрети, които се повтарят. Нали, много трудно някои от тези картинки вече ме впечатлява, защото работят на един пласт и във времето те стават едни от милионите. Да, наистина изискват се умения, знания и хич не е толкова лесно да направиш подобна фотография.
Обаче при милиардите буквално фотографии, които съществуват, не знам дали са милиарди, но стотици милиони със сигурност, има достатъчно хиляди от тях, които могат да правят подобно качество снимка. И всеки един от тях си прилича в един момент. И се връщам пак на въпроса какво виждам, като ще ви покажа няколко фотографии, с които ще се опитам заедно с вас да си отговорим на въпроса какво виждам. Ще ги завъртя веднъж, после ще се върна от началото, за да ги погледнем заедно с коментар от моя страна. Тук какво виждате? Ще само коментара, това всичкото са снимки, които аз съм правил някога. Без тази. Так му го казах. Добре, тази не е моя, тази е на Джон Дивола. Какво виждате? Тук? Какво виждате? Какво виждате? Добре, връщам се в началото. Сега това е една снимка, която на мен ми е много скъпа. Това е в Родопите. Едно страхотно място, което много обичам. Екоферма Кехайови се казва. Препоръчвам ви да го посетите. На билото на Стара планина в много прекрасна гледка. И с сина ми доста често ходихме там. Това е той, който един от хората работеше във фермата, му показва как да цепи дърва. И нали, детайла с кученцето, който е тук. Тази снимка, честно казано, ако я правих сега, малко по-различно бих я обработил, защото така с контрастяването по настоящия ми вкус малко съм предобрил и то защо? Защото това контрастяване и допълнително насосване на цветовете слага още един слой, който предизвиква внимание. А пък за мен той тук вече не е нужен. Нали? Самата ситуация, момента, кученцето, което всеки момент ще свърши нещо важно. Това са неща, които са достатъчни да направят този кадър. И на мен той ми носи идилия, нали? Но той показва всичко. Нали? В него пак на пласт визия. Реално цялата история е разказана. Имаме решаващия момент, да кажем. Имаме, нали, сравнително добра композиция, така, но той ни казва всичко. Вече следващия кадър, м- ще ви покажа после защо съм го сложил него, но тук, ако гледам от тази гледна точка на визията и нали, не е особено тренирано и пък още по-зле с тренирано око, казвам още по-зле, защото колкото повече знаем за тия неща, и знам колко усилия и знания костват, толкова повече почваме да оценяваме една снимка само заради визията й, а не заради съдържанието й. Но тази снимка, да, е една централна композиция, симетрия е относителна, но, нали, очевидно е снимана на филм с недобро качество, дори така леко фокуса не е ясно къде е, някаква фигура има там. Честно казано, на първо четене бих я подминал с лекота, обаче ако се загледам, почвам, поне мене почва да ме чувърка, нали, сега, за къде тича този човек, какво е това място, тази кола, каква е закрита, нали, почвам да си откривам някакви неща, които за разлика от тук не са толкова очевидно показани, не са ми разказани директно. Оставена е някаква част загадка. Ако трябва да избирам между тия две снимки само на база снимка, нали, тя много повече си ми харесва. Обаче въпреки това, тук има нещо, което почва да ме чувърка. Като тук не е. И това чувъркане е един следващ пласт, според мен. Ето една друга снимка, която съвсем друго нещо показва. Тя е случайен момент. Слизам от колата си, спряхме на едно място да хапнем, поглеждам към небето и не виждам този облак. И вдигам телефона си да снимам веднага. И буквално след 5 секунди, докато си извадя апарата, този облак вече го нямаше в този момент. И сега какво виждам? Тук ми стана интересно и качих тази снимка в презентацията.
Защото, споделяйки я в социалните мрежи, а, установих, че всеки вижда нещо различно, което на мен ми се стори любопитно. Примерно, аз видях някакво, все едно Божието лице. Не съм вярващ, обаче, нали, лице в небето, какво да видя. Много хора писаха, че виждат дявола или някакъв сатана, нали, който е в небето. Няколко човека писаха, че виждат летяща птица, което въобще не бях видял, но от момента, който някой го каза, нали, виждате носа, виждате разперените крила, летяща птица. И сега, нали, тук е едно чисто символика, която се оказва обаче, че резонира и откликва по различен начин в различните хора. Нали, връщам се към това, което казах. Влагаме много неща. А, ето подобна снимка, която м, пак си играе с някаква символика и форми и направление. Това е снимка, която е така, щях да кажа, има ли значение как е снимана, но тук ще засегна нещо друго. Нали? Искам да подчертая, че това е снимка, която е правена от Moto Delta Planner. Тоест, аз съм горе с фотоапарата на Moto Delta Planner, виси от едната страна. Това е на язовир Копринка и виждам това лице, нали, аз това видях, виждам този силует и снимам. Даже не съм сигурен по време на снимането, защото се лети с 80 км в час горе-долу и ти горе-долу се ориентираш в момента да хванеш някаква композиция и да нагласиш кадър. По-скоро после преглеждайки снимките си виждам. Сега искам да ви питам дали м- това, че съм снимал от Moto Delta Planner, а не от дрон, по някакъв начин променя стойността на снимката. Като ви казах, че съм снимал от Moto Delta Planner, това по някакъв начин във вашите възприятия повиши ли стойността на снимката? Нали, не е задължително, обаче мен определено ме вълнува, без да го осъзнавам, че това, че тази снимка е снимана с Moto Delta Planner, го прави по-яко, отколкото с дрон. Нали, защото едно е да седиш на земята с дистанционното, друго е да си там горе. И съвсем трето, ако примерно си казвам, че тази снимка е генерирана с изкуствен интелект, което вече не е фотография, но резултатът пак би бил същия. Тук закатвам за още един пласт. Нали, какво е усилието, което е вкарано за тази снимка? М. Точно е една фотография, която много обичам. И всъщност фотографията на Джон Дивола ми напомни до някъде за тази моя фотография, защото пак има тичащ човек в средата на кадъра. А, но виждате, тази фотография не е на фокус, което мен а, на първо четене много ме дразнеше. Обаче всеки път, като я покажа и хората реагират много добре на нея. И аз се реагирам добре на нея. Аз много си обичам, ще ви разкажа историята за нея. Но да, тя постави началото на една цяла серия от подобни снимки, за която ще ви разкажа след малко. Но конкретната история на тази снимка ще ви я разкажа. Тя е абсолютно спонтанен кадър, който се прибираме, не помня откъде, някъде септември месец беше. И както вървим, гледаме тези хиляди гълъби кацнали на едно поле. И както си минаваме, не помня аз или Вили, която тичат, някой от нас казва, какво ще стане, ако тия гълъби ги подгоним? Не, аз викам, ми дай да спрем и да видим. И набих спирачките, спряхме край пътя. Вили подгони гълъбите и аз снимах и тичам след нея и снимам също така. И има няколко кадра от това снимане, които много си обичам. И тук се почват асоциации на свобода, така и това техническо несъвършенство също носи някакъв смисъл, не мислите ли? Някакъв смисъл на спонтанност, на натуралност, не изглежда м, нагласено или преобработено и така нататък. И пак искам един въпрос. Нали, тази историка, която ви разказах за спонтанността на момента, допринася ли по някакъв начин за възприятието ви? Контекста, който създадох с тази история, нещо променя ли в начина, по който я възприемат? Това подсилва ли усещането за свобода и за
Нали, ако бяхме стояли 3 дена да дебнем птиците и да изчакаме правилния момент, как щеше да звучи? Различно ли е или не е? Още един пласт, който се крие зад фотографията и в нея. Та, като прескочим визията и техниката, отиваме до един пласт, който е идея. Сега ще се върна на тези две фотографии, за да погледнем как те експлоатират идеята. Защото, казах ви, тази снимка е спонтанна, обаче начинът по който се развява косата, тичането, въобще има нещо, което без да си го обясня, просто със същата спонтанност, където и да тръгнем, и да пътуваме, правихме такива снимки така в един доста дълъг период от време и сега ще ви покажа една селекция от 10 такива снимки. Нали, тази, която е първата, постарах се да ги подредя горе-долу хронологично, въпреки че не съм сигурен, защото те така и нямат подредба. Преди време ги подредих в една книжка с картички, а, но, но признавам си без да стигна до някакво осъзнато решение защо точно така ги подреждам. Но Вили тича на различни места. И заглавието е бягство към себе си. Тази също ми е една от любимите. Изглежда като колажирана, но не е. На залез слънце. Това е на Етна, горе в Сицилия. Красиви снимки. Все още много си ги харесвам. А, точно тази... Аз даже не ги възприемах много сериозно до един момент, до който ги показах на един въркшоп. Е така, някаква случайна селекция. И лектора всъщност се хвана за тях и почна да казва, окей, добре, тук мога да ги подберем, мога да се направи нещо, има нещо много хубаво в тях. И аз даже не исках да го слушам тогава, защото за мен това беше някакво просто забавление, нали? Нещо случайно, нещо такова, не сериозно, нали? Да, хубавичко е, обаче няма нищо сериозно в него. И с времето осъзнах, че тази липса на сериозност, но наличието на спонтанността, на забавлението, на това, че го правихме, не знам в продължение на колко време, година, две, обикаляйки наляво надясно, нали, всъщност тия всичките насловия ни го прави много истинско. Но, истинско, но с неясна идея. И идеята понякога може да е много структуриращо нещо. А, отиваме към другия проект, който е As Far As I Could Get на Джон Дивола, който има следния контекст. Нали, заглавието е As Far As I Could Get или толкова далече, колкото мога да стигна. И той какво прави? Слага фотоапарата си на статив, на самоснимачка 10 секунди, натиска копчето и бяга колкото може по-далеч. И ето неговата серия. Качеството не е перфектно, но нали, надявам се, че придобивате представа. Сега искам да направим паралел между двете неща. Кое ви харесва повече? Ако гледаме визията и техниката, моите снимки повече си ги харесвам. По-цветни са, по-въздействаща е всяка една от тях. Обаче, ако гледаме вече идеята и цялостното преживяване от разглеждането на тези снимки,
тази простичка идея, нали, заглавието, което остава някакъв нещо неясно, а, нали, толкова далече, колкото мога да стигна. Самото обяснение, че това се прави по този начин. Освен това, виждате, при мен има тук там е хоризонтални кадри, тук там е вертикални. Човечето е в различни крупности, без никаква специфична логика ми спрямо мястото, каквото ми е харесало. Докато тук виждате, човек е горе-долу на едно и също място, пък дори и да не е, знаем, че той е тичал 10 секунди и е стигнал до там, докъдето може да стигне. Има доста несъвършенства. Някои са криви, някои са експонирани. Обаче, като я гледаме тази серия, поставена така, тя почва да ни носи доста повече, според мен. Първо, нали, когато тя е съблечена, така да го кажем, от всички визуални трикове на цветове, обработки и така нататък. Вижте, остава черно-бялото, остава този елемент и започваме да се оглеждаме в местата наоколо повече, в момента, в който този човек е хванат, в това да тайничко да изчисляваме сега тук по-близо ли е или по-далече, да си мислим защо точно така ги е снимал. Ето вижте тази е леко наклонена, това всъщност терена е такъв. Нали, всеко детайлче започва да говори повече, защото вече рамката е сложена и тя е сложена много ясно. Има ясна идея. Докато в моите снимки няма ясна идея и това подсъзнателно си личи. Те работят много добре като отделни кадри, но не чак толкова добре като серия. Може би, нали, не съм си играл, но ако се махнат част от кадрите, ако се продължи да се снима, ако се изчисти концепцията, идеята, може да стане нещо много силно, но за сега не е. И тук виждате този пласт идейния, ако е изчистен и е добре направен, как дава още един пласт. Тук искам да говоря малко за това въобще като цяло работата в един кадър срещу серия и възприемането на един единичен кадър срещу серия от снимки. Ако се върнем към тези две серии, които показах преди малко, а, смея да твърдя, поне по моя начин, че като единични кадри, сред моите има доста по-силни и въздействащи, отколкото сред тези на Джон. Обаче, серията на Джон привнася толкова повече смисъл, някаква случайност, игра, закачка, детайли, които иначе не бих се гледал в тях. Въобще, ако отделим времето наистина да ги погледнем двете неща едно след друго, всъщност серията винаги, според мен, дава възможност ние наистина да влезнем в дълбочина в дадена тема, да разкажем една история, да въздействаме много по-сериозно, да изследваме, да разберем много повече. Един кадър, един хубав кадър може да направи всеки. В смисъл, не всеки може да го прави постоянно и повторяемо, но всеки може да направи случайно дори някой красив кадър. Серията обаче показва мисленето на автора, показва идеите му, показва вече разбиранията му за естетика, за композиция, за това как да структурира тази серия и така нататък. Така че серията е нещо, което добавя още пластове на фотографията. И когато, според мен, в днешния свят всичко, което е сериозно и значимо, се случва в серия, защото единичният кадър, колкото и впечатляващ да е, толкова сме заринати от изображение, че е много трудно нещо да остане в съзнанието ни. То не е включено в разказ, в а, някакво дълбочинно наблюдение на даден феномен, явление, емоция, чувство, визуална игра и така нататък, тогава губим много. Тук стигам до следващ пласт, който искам да обсъдим и то е усилието. Зачекнах го с снимката с дрона.
Тук ще ви разкажа няколко истории, но първо ще ви покажа една серия, която също съм правил аз. А, и тя е, първо, нали, ще кажем визия, казахме идея. Тук идеята беше много простичка, много такава лична. Този проект и той не е завършен. Аз очевидно имам така афект, не афект, ами проблем с завършването на някакви неща, особено в тази сфера. А, но той тръгна от едно много просто чудене или въпрос. Как, дяволите, хората решават да си татуират нещо на тялото? Нали, аз като човек за себе си съм наясно, че няма да се татуирам никога най-вероятно, защото не мога да си представя да си сложа нещо на тялото, каквото и да е, което да знам, че ще ми харесва винаги. Нали, сами аз си променя мнението по 5 пъти на ден, непрекъснато се развиват възприятията ми и въобще усещанията ми и не мога да си представя да сложа нещо на тялото си и след 5 години то да ми харесва или да не ме дразни, че е там и така. И не разбирайки всъщност как хората решават какво да сложат и да сложат на тялото си, реших да направя една серия, където да снимам хора, които са татуирани. И тя започна с един приятел, познат Цецо, също фотограф, както може да видите по татуировката най-вероятно, а, който м, в ежедневието въобще не дава да вид, че това нещо е на гърба му, а, но така, веднъж го забелязах и цялата история за тази татуировка. И всъщност аз направих тези снимки на хора, които са татуирани, показвайки татуировките си и направих едни интервюта, в които те разказват историята на своите татуси. А, Слагам тази серия в усилие и нали, вече наслагвайки пластовете, защото тук съм помислил за визията. Тя да е максимално директна. Нали, това е първо реших творчески, че ще ги снимам в техните жилища или в техните работни места, но на място, където те са, по принцип, за да имам контекста на място. След това реших, че ще ги снимам с директна светкавица, която да не оставя някакви въпроси за това какво се вижда. И не съм боравил много с обработки. Не помня вече, може би цветовете лекичко съм нагласил така, че да ми виждат. И това е най-първата снимка. И тя е малко по-различна от останалите, както ще видите. Но оттам продължих да снимам. Ето, следващата снимка. Това е един рапър, който така имаше доста интересни истории за татуировките си. Освен тези снимки, които са общите, им правя по една снимка и на всяка татуировка и записи аудио на всичко, което ми разказват. Това е татуировчика на рапъра и оттам се тръгна от един на друг. Реално хората сами ме пращаха при други хора, които биха били заинтересувани да се снимат. И аз ги снимах, запознавайки се на места. Вече дебнах хора по улиците. Тук съм ви подбрал само 5 снимки и те са петте, които в крайна сметка бяха част от една колективна изложба. Но, но тук вече нали, цялото това нещо с измисленето му, с намирането на хората, с ходенето до тях, нали, всяко снимане отнема между час и половина, два, с интервютата. Всичкото това нали, вече има едно усилие. Едно усилие, което прави този проект една идея малко по-различен от някоя друга снимчица, просто красива. Сложил съм и един слайд с снимките на отделните татуировки на ето този младеж. Част от тях, нали не всичките. Виждате как изглеждат. И за всяка една от тези татуировки аз имам откъси от интервютата, където те разказват нейната история. И това нещо цялото се оказа много интересно. Надявам се, че някой ден ще го завърша, така че да бъде представено. Но осъзнавам, че на него му трябва още усилие. Трябва му дълбочина.
Идеята е простичка от една страна, хубава, но във всяка история, нали, примерно имаше история как някой си е татуирал нещо, защото мацката, която е татуистка, е много готина и се е надявал така да я покани на среща. Друг, като Любо, имаше много дълбок смисъл за всяка негова татуировка и те бяха много внимателно обмислени и свързани с някакви неща, в които той вярва, моменти от живота му важни и така нататък. Всякакви истории. Нали, имаше татуси, които са почти случайни. Така, това се оказа доста интересно нещо. Но тук историята, която искам да ви разкажа е за Карл де Кайзер, който за мен е от всички фотографии, които съм срещал, така ми се стори най-системен в това да полага усилия, концентрирани, за да реализира своите проекти. Карл де Кайзер е фотограф на Magnum, фотограф, който миналата година беше на фотовакансия събитие, което организирам като лектор. И той там представи голяма част от своите проекти фотографски. В общи линии неговият принцип на работа е следния. Той от в продължение на 30 години прави фотографски книги. Хваща една идея, един проект и горе-долу около 3-4 години снима супер активно по него, докато накрая го доведе до книга, която издава. И с приходите от тази книга прави следващия си проект. А, Сега без да ви показвам снимки на Карл де Кайзер, защото не съм сигурен колко е редно да го правя, но може да намерите неговата работа. А, Искам да ви разкажа историята а, на това, което той ми разказа на фотовакансия за един от неговите проекти, който за мен е доста показателен за начина му на работа, на мисъл, на м, вложеност в тия неща. Сега Карл де Кайзер има много проекти и единия се казва Moments After the Flood или Моменти след потопа. И той се заиграва с страховете на хората от така наречената екологична катастрофа, разтапянето на ледниците и повишаването на нивото на моретата, на морското равнище. А, Прави го точно в момент, в който тия теми са изключително актуални и го прави по един доста специфичен начин, а именно хваща и с Google Maps, заедно с няколко асистенти, оглежда цялата брегова ивица на Европа. Тоест обикаля снимка по снимка през Google Earth, нали, отгоре сателитните снимки, цялото крайбрежие и си набелязва 5, над 5000 локации с пинчета, където има места по крайбрежието, които изглеждат такива, а, както той си представя, че биха изглеждали след потоп. Т.е. или с някакви остатъчни следи от човешко присъствие, или абсолютно диви, нали, вече потопени. И всъщност той измисля, че ще представи как би изглеждал Европа след потопа и се хваща с кола и обикаля всички тези 5000 локации и ги снима. И от всичките тези 5000 локации и снимки той избира около 90 мисля, които влизат в книгата му. И това е моменти след потоп. Това са над 230 хиляди километра минава, за да го снима. И го снима в продължение на 16 месеца. И нали, това е някакъв краен пример, но разказвам тази история, защото представете си как някой друг ще го направи това. Или дали има някакъв смисъл някой друг да направи нещо подобно. Или как този проект, той е неповторим, нали? Разбирате, че той няма как да има нещо подобно. Дали фотографията е нещо, което се сложи на стената у нас, как да кажа, е доста добър фотограф. Има и красиви снимки, нали, в това. Имам предвид въздействащи, красиви. Това какво е красиво също е много голям въпрос, защото за един красиво едно, за друг друго. И нали, най-вероятно сте били от снимките, които изгледахме до сега, раздвоени на места. Сега това харесва или не ми харесва. С неговите така, но това, което е неопревержимо е усилието, което той е вложил. Нали, ако всеки от нас вложи
педантична систематичност, за да доведе една тема да изведе до край, то няма как това да няма стойност. Нали? Няма как ти да минеш 230 хиляди километра, да го изкараш 16 месеца и да гледаш тия места през тази лупа на твоята идея и да не видиш нещо, което да е интересно, да не мога да го представиш по някакъв интересен начин. Просто е невъзможно. Затова усилието е много, много важно нещо. И тук си говоря с фотографи, които постигат някакви успехи, български напоследък. Но, примерно, един от примерите, който ми е много любим е проекта Баща и син на Валери Почтаров, който е много популярен и видим. Имам късмета да съм един от моделите му. Но Валери има една много простичка идея. Пак няма да ви показвам снимките, но може да ги намерите да ги видите. Той кани бащи и синове да се хванат за ръка пред камерата му. Нали, възрастни. Задължително иска да са пълнолетни, т.е. всичките му модели са пълнолетни. И първо, нали, в този жест има някаква голяма символика, защото мъжете, въобще за разбирането за любовта и показването на близост между бащи и синове е доста изкривено, нали, по цял свят, при нас също. И това да видиш възрастен мъж, възрастни мъже, двама хванати за ръка, не е нещо типично и за много от моделите това е предизвикателство. Той ги снима пак на тяхен терен. В жилищата им на работно място зависи. Но, нали, разликата с това, което ви показах преди малко в моя проект. Аз съм снимал сумарно 7-8 човека. Валерий е снимал стотици бащи и синове вече в 14 или 15 държави. И това усилие, това постоянство, тази концентрация, нали, естествено с добре издържаната визуално идентичност на кадрите, т.е. те са снимани с среден формат камера, с горе-долу сходни композиции, така че наистина да се съсредоточиш върху разликите между тия бащи и синове. Но усилието и извадката, която те прави от световното вече наследство и общество, прави този проект нали, много силен. Защото да, ако видиш една хубава селекция от 10 бащи и синове, които се държат за ръка, е супер. Обаче, когато има такива хиляди заснети, тогава става нещо много по-голямо. По-голямо, отколкото всеки от нас може да си представи. И точно за тази изложба ми направи много голямо впечатление а, как се възприема пак. Контекстът е в Пловдивските срещи, международните фотографски срещи в Пловдив, едно изключително събитие, което се случва всеки октомври. Надявам се да продължи да се случва и ви препоръчвам да го посещавате, но там Никола Лаутлиев кани фотографии от цял свят, които представят свои изложби и проекти. Най-важното са там самите те, така че човек може да си поговори с тях. И в това издание на фотографските срещи имаше изложба на Валери Почтаров. И имаше много други изложби, едната от които беше на една британска фотографка. Името в момента ми изкочи, но тя прави такива много сложни а, изображения, които се правят с големи екипи, с декори, с костюми, с много мисъл, нали, като кадри от холивудски продукции, такива мащабни, фантастични, така много ефектни визуално. И пак, нали, стигаме до това, че те са много ефектни визуално и всичко е казано с визията. Да, тази визия, за да се постигне, иска, нали, има го този пласт на усилието. Определено има пласта на идеята. Има, нали, нещо изключително такова м, грабващи се, но като ги разгледаш, така, не остава много за размисъл, но това е друга тема, следващите пластове. И тази англичанка отиде да казва, отидох на откриването на изложбата на Валери Почтаров и гледам някакви бащи и синове се държат. Минавам и си казвам, гати проекта. И мъже й каза, седи и ги гледа и вика, това е жестоко, нали, гледай ги тия, виж тези как са се хванали, този как е стиснал ръката. Тя спряла и се загледала след това. И като се е загледала, започнала да вижда тези разлики, нали, как на едни им е очевидно неудобно, как други са стиснали ръце, така че изглежда почти болезнено. Стойките им, начина по който изглеждат дрехите им, погледите им.
Нали, всички тези детайли, които човек може да види в една такава фотография. Колко много смислени пластове носи това нещо. Нали, фотографията едната е много по-обикновена, така да го наречем, от спрямо нейната, но всъщност тя е доста по-дълбока, според мен. Така, продължавам нататък с следващите неща, които искам да кажа. Следващия пласт, който съм си дефинирал, е нещо лично. И това е най-абстрактният пласт, според мен, е най-необяснимия, най-трудно преводимия, защото е много трудно да определиш кое е това нещо лично, което можеш да вложиш в фотографията си, така че то наистина да я открои като индивидуалност. И сега, ако се върна на проекта, с който говорих преди малко с баща и син, там личният елемент е, че Валери тръгва от това да изследва връзката между бащите и синовете от гледна точката на баща на двама сина. Нали? Тоест това е тема, която го вълнува искрено и той искал да разбере повече от нея. Искал да направи снимка и на неговия баща и дядо и нали, въобще тези моменти, които са личната мотивация. Но от тази лична мотивация се е родила тази чувствителност към темата, това наблюдение, което го е впечатлило, така че да направи нещо а, универсално, защото този проект е много универсален и в същото време е много личен. Той е личен за него, личен е за всеки един от моделите му и така. Ще ви покажа няколко снимки, които пак са мои, които са много стари и които не са огромна серия, но е нещо много лично, което на мен ми се струваше много незначително. И нали това казах и за снимките с бягащия човек, че това е една голяма грешка, която аз лично съм правил в нещата, които правя. И вярвам, че много хора правят, а именно, че не застават зад работата си като зад нещо ценно и важно, ами я омалъжават. И колкото по-лична е тя, толкова по-лесно го я омалъжаваме, което е най-тъжната част. Тоест, когато нещо е много лично, много сме склонни, и това го наблюдавам в много хора, не говоря за себе си, но сме много склонни да кажем, ами това не е важно. Това е нещо, което ме засяга само мене. Нещо, което ме вълнува само мене. Кой ще иска да ги гледа тия работи? Сега, много голяма работа. И това е от този тип проекти, който е едно чисто забавление. Сина ми беше мъничък и рисуваше по много забавен за мен начин хората. И аз му предложих, дай сега ти рисуваш човечета, аз правя и търся снимки, в които да ги вкарам в реалния свят. И това са тези човечета, нали? Рисунката е на сина ми, а пък снимката е фотография, която аз съм правил някъде. И това ми се струваше много детейско, инфантилно, неважно. А, правихме го известно време, имам 3-4 такива картинки, много си ги обичам. И, и това е. Докато се запознах с една така доста влиятелна кураторка и си говорихме кой какво прави, не знам защо реших да й покажа тия снимки и тя каза, че това е страхотно. И аз се замислих, що за глупост, нали? Сега тук ласкателства някакви куртуази, но после се замислих, че неща от този тип са наистина страхотни. И аз продължавам много да си ги обичам. Защото са наистина лични. Защото това, първо, вижте колко пласта има и в това нещо. Има пласт за отношенията с сина ми в този момент. И това как сме се забавлявали за това нещо, защото ние си се забавлявахме и двамата ги мислихме. Тук той е на 4-5 години, не знам колко е, но там някъде. А, нали, въобще наивността на детската рисунка с реалния свят, възприятията. Има много неща, които могат да се вложат в тия неща и да се извлекат от тях.
Макар и да на мен да ми изглеждат незначителни, да са ми изглеждали незначителни или просто забавление или нещо по-дълбоко. И понякога този личен елемент, нещата, които забелязваме, нещата, които ни хрумват като идеи, които са си само наши, те се оказват най-ценните, защото всичко вече е снимано, нали? Чували сте тази фраза? Единственото, което не е снимано е нашия живот, нашия ум, нашите идеи, които са си само наши. И това се замислям, че през последните години нещата, които най-така ме впечатляват, са точно такива. Някакви наблюдения, които са супер нишови, супер неочаквани, понякога детински, често нали, наивни, може би дори понякога, а, които обаче са много лични. Е нещо, което човека, който го е снимал, го е развълнувало, като дали ще е просто като форма и цветове и се е заиграл е положил усилието това да го прави с години, нали, да снима такива неща. Дали ще е някаква забавна идея, която е развил, за да я разгледа. Дали ще е нещо такова, но нещо лично. Нещо лично крие друг пласт. Крие пласта на емоцията, която влагаме, когато го правим. Нали, ако се върна на моите снимки тичащите с Вили, да, не са, липсва им идейния пласт, липсва им тази завършеност като серия, но всяка една от тях е доста лична, защото е момент, в който сме влюбени и пътуваме, споделяме някакви красиви места и спираме и да снимаме тези кадри. Тази серика е доста лична. Вижте, серията с статусите, тя е доста по-издържана от към идейно и всякакво ниво, но пак тръгва от някакъв личен въпрос, който, вярвайте ми, като се готвих да я правя, изгледах десетки проекти, които хора са снимали, татуирани хора, татуси на хора и така нататък. И те бяха добри, но бяха различни, защото не бяха моето. И ако една тема ви е наистина интересна, ако има нещо, което ви вълнува, просто го изследвайте, защото нищо, че тя е експлоатирана много. Ако вложите усилието, помислите за визията и техниката, изведете добре идеята и просто последвате инстинкта си, емоцията, личното си виждане, ще излезе нещо, което друг не е правил. Нещо, което е интересно, нещо, което не е поредния красив кадър, изпълнен технически перфектно. И тук искам да стигна до още един пласт, който може би е извън фотографията, но е много важен, извън изображението, което е запечатано в фотографията. И това е контекста. Тук тия дни, всъщност едно от нещата, които ме провокира много за заглавието на тази лекция, беше така бурния коментар покрай инициативата Фотомаратон на колегите от Фотофабрика. Поздравления за това, че я правят, в която се кани жури, бяха поканили за председател на журито Алекс Майоли от Magnum, фотограф с изключителни успехи, опит и виждане, както и другите членове на журито, сред които Станка Цонкова, Уша, а, Фелия Барух, една от организаторките на Фотофабрика, Дориан Тодоров, така чудесен репортажен фотограф, Вихрен, с фамилията ми изкочи, но People в София с така доста добър поглед за момента и репортажните снимки. Нали? И това е журито, което избира едни кадри, които награждава в конкурс, който е масов и е любителски и в който хората нали, имат идея от фотография, но отиват с определени критерии. И в този контекст тези кадри на повечето хора от публиката им се сториха обида за тяхното участие. Защото тези кадри не бяха типичните красиви кадри. Композиционно не бяха съвършени. Даже някои, както имаше много коментари, се казваше, че може би са такова. Обаче всичките кадри имаха някакви пластове такива отвъд техническите, които задаваха въпроси. И ако някой спре да се загледа, аз съм съгласен с избора на това жури. Но истината е, че контекста
не беше правилният или не беше правилният, е силно казано, защото аз лично като организатор на събитието подобно нещо съм преживявал нееднократно, когато раздаваме големи награди с така сред голяма публика от престижно жури международно и после с месеци са някакви скандали, които хората не могат да възприемат, че тяхната гледна точка не е правилна, което е трудно. Така че контекста, в който гледате и представяте фотографите си е изключително важен. Нали, ако вашето дете седне и нарисува черно квадратче на листа, това абсолютно по никакъв начин няма да има влиянието като черния квадрат на Малевич. А ако журито от Magnum избере снимките на WordPress Photo, това по никакъв начин няма да има същото влияние, като да ги избере на BG Press Photo. Нали, има контекстът е изключително важен и човек трябва да внимава в какъв контекст изгражда около фотографията си. Нали, видяхте дори само в двете серии. Ако се върнем на тази серия, която гледахме на Джон Дивола и махнем контекста, който заглавието и обяснението как е снимана създават. Тоест, ако махнем заглавието, нали, а, толкова далеч, колкото мога да стигна и обяснението, че той е снимал от самоснимачка на 10 секунди, нали, което ни дава, изгражда образа в главата ни, как той вижда някакво място, застава, слага статива, 10 секунди, тръгва да тича, връща се, може би прави няколко пъти, нали, въобще този контекст ни липсва. И когато този контекст ни липсва, част от тази фотография губи стойността си. Ако погледнете най-скъпите фотографии в историята, ако махнете контекста от тях, не може да разберете стойността им. Аз толкова време съм се чудил, защо по дяволите една снимка на Курски Рейн 2, някой някога ще му хрумне да даде 4 милиона и половина долара за нея. Ако не знаете за какво става дума, нали, проверете. Но това е един пейзаж, много скучен такъв, нали, но после разбираш, че това е част от негова серия, че той е част в Дюсселдорската школа, че е представена в еди коя си галерия, че е отпечатана в огромни размери, че тя е подкрепена от страни от много други фотографии, които изследват въобще човешкото влияние върху природата, как би изглеждала природата без човека и някакви такива заигравки. И нали, тогава си казваш, окей, това е много яко всъщност. Иначе е една грозна снимка, която няма нищо в нея. Но контекстът е изключително важен. И човек има много влияние върху контекста. Всъщност, контекст е къде показвате фотографията си. Нали, тия всичките снимки, като ги покажете от типа на тия, които ви показах серийките, особено, като ги покажете във Facebook, ами контекстът е един. Ако ги покажете на някой фестивал или конкурс, контекстът е съвсем друг. Ако говорите с някоя галерия, която има определено реноме, контекстът е друг. Ако ги покажете в бар на приятел, контекстът е съвсем различен. И този контекст определя начина по който посланието на снимките стига до публиката. И така, тия неща са нещо, за което човек трябва да мисли или не трябва да мисли. Според мен е друго нещо, което не съм си го не развивам много добре тук, но спонтанността, отдаването на момента, това да се довериш на усещанията си, да се пуснеш да изследваш нещо, което ти логически изглежда банално, може би, или не е интересно. Всичките тия неща са нужни. Или ако имаш идея, е нужно да се потопиш в нея, в нейната реализация, да се оставиш на случайностите, защото колкото и да планираш всичко, няма как да направиш фотография, която е супер, ако всичко е планирано. Дори в най-сложните а, сцени, когато работиш с креатив директори,
гримьори, стилисти, асистенти и така нататък. Всичко е разписано до йотата и е планирано как трябва да стане. Много фотографи комерциални ще ви кажат, комерциални ми от този тип фотография ще ви кажат, че кадрите, които остават понякога са продукт на случайност или на някаква провокирана емоция в някакъв момент или на нещо, което няма как да го измислиш. Така че а, действането и потапянето в това да правиш нещата, които ти се случват а, е много важно. Ще се върна тук към последните слайдове от моята презентация. И те са за да обобщят тия пластове, които дефинирахте, най-вероятно могат да се разлистят на още много повече, нали, на емоционално въздействие на снимката. От какво зависи това? Колко зависи от автора, колко зависи от възприемащия, на символите, нали, видяхте в тия снимки, които напомняха на нещо. Символиката в фотографията играе голяма работа и това ти да имаш културните наслагвания и познания, за да мога да разпознаеш как едно нещо говори за друго нещо. И толкова много неща има още, но нека да си ги припомним. Значи, техника и визия. Това съзнателно да правиш избор, за да определиш как визуално въздействаш на зрителя. Идея. Идеята е, нали, тук следващите неща са малко разбъркани, незадължителни, може би във всяка една фотография, за да бъде въздействаща, но идеята е нещо, което създава този контекст, за който говорим, дава рамка на фотографията, дава и посока, започва да фокусира вниманието ти в определени неща. След това е усилието. Много малко са тези фотографии, които се раждат без усилие добре. Нали? Дори а, тези фотографии, които разчитат на решаващ момент или на някаква случайност и така нататък, обикновенно фотографа, който може да разпознае ценността на тази фотография, е вложил много усилия, за да опитва, да снима, да греши, да прави така, така че в този случайен момент да се случи нещо, което той след това да има и окото и разбирането да разпознае като ценно, за да го покаже на някой друг. Нещо лично. Това според мен е невидимия слой, който е а, задължителният гарант, така че да направите нещо, което да е устойчиво. Въпреки, че е много спорно, защото, примерно, наскоро беше изложбата повече от една снимка и там имаше много кадри, които са чисто такива подредени студийни, а, които изглеждат супер въздействащо, защото носят следващата точка контекст, нали, носят следите на времето и така нататък. Но да се върна на личното нещо, ако вие наистина се пуснете и задълбаете в нещата, които вълнуват само вас, но ги разработите по начин така, че на вас наистина да ви впечатли и да ви зарадва, е абсолютно сигурно, че ще има достатъчно хора, които неосъзнато или осъзнато ще се развълнуват от това или ще се развълнуват, че ще видят нещо, което не са виждали до този момент. Така че този личен елемент е много важен. И последното, което, нали, маркирах тук, е контекст. Както контекст, който вие създавате с текстовете, заглавията, средата, в която показвате снимките, така и контекста на възприятие, защото пак снимката на улицата се възприема по един начин, в интернет по друг, в книга по трети, на стената в Националната галерия по четвърти, така че всичко това влияе на това какво носи една фотография. Сега, надявам се, че тук съм засегнал теми, които да ви предизвикат и да ви замислят. Ще се радвам наистина да видя във вашите коментари някаква обратна връзка или нещо, което пропускам, или нещо още, което може да си поговорим за него. Истината е, че тази лекция е едно маркиране на всички тези пластове и
е поканил човек да се вгледа в това, което прави, но най-важното е да прави. Според мен единствения смислен начин за развитие в каквато и да е сфера е да правиш нещо, даже първо, и след това да спираш, да се анализираш какво си направил и да промениш нещо и да продължиш нататък, ако има нужда. И да извадиш нещо и да го завършиш. А, Цялата тази лекция е всъщност увертюра към курс потапяне, който има за идея да осигури една среда и време, в която заедно с мен да се потопите вашите, във ваш фотографски проект. Като ще минем през всичко, което говорихме до тук. От това как да се изберат визуалните изредни средства, как да се определи идеята, как да се организира целият процес и как да се снима достатъчно а, постоянно и с достатъчно много усилия. Как това нещо да му се избере правилния контекст и форма на представяне. Си говорим как да се финансират такива проекти, защото каквото и да си говорим много от нещата, за да бъдат представени в правилния контекст, това изисква много други умения. И така, това е курс, който продължава 7 месеца, който ще завърши с представянето на тези проекти декември месец. Започваме сега на 9 юни, като крайният срок за записване е до 20 юни. Линкове за курса може да намерите долу в описанията под това видео. А аз ви каня, независимо дали ще е в курс, дали ще е в някакъв друг контекст, но за да оставите нещо след себе си от гледна точка на фотография, послушайте сърцето си, както се казва, или акъла си, забележете нещата, които ви вълнуват и вложете усилие да ги разкажете по начин, който на вас да ви донесе удоволствие. След това го споделяте с нас. Това беше всичко. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!